В навечерието на коледните и новогодишни празници в областна администрация Бургас се организира благотворителна инициатива «Елха на доброто». Традицията, утвърдена през годините, е насочена към децата в риск и техните семейства. Патрон на дарителската кампания е областния управител професор Мария Нейкова. Хубавото е в случая, че тази година за първа година ще се осигурят подаръци за две от по-малките общини Айтос и Руен, освен Бургас. Благотворителната кампания се провежда за седма поредна година в Бургаска област. И тази елха на доброто, която виждате колко е красива тази година, най-красивата като елхичка, се надявам да бъде и с най-много брой подаръци, за да можем да зарадваме децата в риски, тези, които имат нужда, поради което и приканвам всички хора с добри сърца да отворят душите, сърцата и портфелите си и да оставят по един коледен подарък под коледната елха. Желаещите да подкрепят инициативата могат да направят това до 22 декември в сградата на областна администрация Бургас на улица Цар Петър 1. Организаторите се обръщат с молба към дарителите пакетите да съдържат информация от кого е дарението, за съдържанието, дали е предназначено за момченце или момиченце, ако са дрешки или играчки, както и за каква възраст деца са предназначени сложените в пакета предмети или продукти.